седмица ще има едно такова спокойствие, хармония, сдобряване, сприятеляване, стопляне на отношения с даден човек. Това е ситуация, която Вселената ви дава възможност да подновите отново отношенията си или, както казах, да се сдобрите. Не е изключено на първо четене това да остане така в тайна или просто да не си изкажете всичко помежду си. За зодия Телец тази седмица разкриване на нещо, разобличаване на нещо. Във вас постоянно има едно такова лутане, едни такива мисли, какво, защо, как, кой, какво, някаква параноя така усещам, която ви вкарвам на много дълбоко в вашата душа, но не знам дали успявате да се справяте или само приглушавате всичките тези страхове и всичките тези емоции. Тази седмица, ако решите да правите нещо, било то бизнес, подписване на договор, тази седмица е подходяща. Зодия Близнаци. Зодия Близнаци, тази седмица ще имате ситуация с някаква жена стрелец, лъв или овен. Жена, която по някакъв начин се възползва от вас и е редно да сложите граници, да поставите така, отстоявайки себе си, без да се притеснявате, защото няма смисъл да пренебрегвате себе си в името на нещо, което не си заслужава. На фокус ще е мъж, Водолей, Близнаци или Везни. Това е мъж, който по някакъв начин ще ви отвори очите. Може да е такава зодия, може да е асцендент, Луна или Венера. Това е мъж, който казва и действа. Може би такива чувства ще бъдат породени във вас на действие, на решителност, на концентрация, изцяло разум, не позволявайки чувствата отново да ви разколебават. Зодия Рак. Зодия Рак тази седмица получавате някакви постижения, получавате така някакво удовлетворение, вътрешна наслада, положителна емоция, свързана е с мъж, който е Телец, Козирог или Дева. Свързано е с дете. По някакъв начин, дали той ще направи жест към вас или вие ще направите към него, но нещо, което така ще ви накара да разберете, че след извървяния път, чрез битките, които сте водили един към друг или един за друг или един срещу друг, остават зад гърба ви и е време да се насладите на приятни мигове, емоции и чувства. Зодия Лъв. Зодия Лъв тази седмица човек от миналото ще вземе превес във вашето ежедневие. Сякаш вие ще изпитате носталгични моменти, ще се разочаровате от това, че се лутате в ежедневието си, в битовизмите си, в това, че се чувствате неразбрани, но не знам, за мен тази седмица за лъвовете предстои някакъв избор и това какво да направите с личния си живот. Дали да се върнете към миналото или да продължите напред. На база това, защото избора, който сте направили към момента, очевидно, че ви носи една такава апатия, страдание и не получавате това, което искате. Затова предстои преразглеждане на личния ви живот. Зодия Дева. Зодия Дева тази седмица ще е трудна за вас, ще имате някакви конфликтни ситуации, ще трябва да направите избор свързан с личния ви живот, това дали да вземете правилно решение да стоите на страна от дадена ситуация или просто да оставите да се случва точно така, каквото и да решите, със сигурност така съдбата ще ви даде знаци да тръгнете напред и да оставите всичко зад гърба си, защото е време да
поставите правила, без да се притеснявате дали са меродавни или не и без да се притеснявате как ще бъдете приета от срещната страна. Зодия Везни. Зодия Везни, тази седмица ще имате проблеми, конфликти, трудности. За дамите говоря с мъж, който е Стрелец, Овен или Лъв. Това е мъж, който по някакъв начин, дали вие се чувствате или той се чувства, сам неразбран, потиснат, огорчен, взел се с много ангажименти и трудности, но така ще ви накара да бъдете съпричастна с тази ситуация. За мъжете Везни ще имат голям спор с такъв мъж. Зодия Скорпион. Зодия Скорпион тази седмица сякаш дамите ще бъдат замислени върху някакъв мъж, който също е водна зодия, Риби, Рак или Скорпион или мъж, който по някакъв начин обича да си попива, обича забранените субстанции, обича да се осамотява или пък да не показва емоции. Предстои приключване на отношения с такъв мъж, който не ви носи нищо хубаво, а напротив, даже ви блокира, не ви позволява да продължите напред и ви кара да постоянно да се лутате. За мъжете Скорпион тази седмица е време да разберете от какво имате нужда в този живот и най-накрая да застанете зад думата си и да сложите край на някаква ситуация, която така наранява и вас и от срещната страна. Време е да погледнете напред към бъдещето и вие и от срещната страна. Зодия Стрелец. Зодия Стрелец тази седмица ще имате нужда от почивка, от осамотение, отдалечаване от хорския шум, от изобщо цялата тази шумотевица около вас. Имате нужда да погледнете навътре в себе си, да се успокоите, да премислите някои неща, да изговорите някои неща и да се отдадете на семейни моменти с вашите деца, близки и роднини. Предстои една радост в семейството ви тази седмица, нещо, което сте чакали. Зодия Козирог. Зодия Козирог тази седмица е седмица на приключване, на осъзнаване, на установяване и започване на нещо ново. Време да излезете от тази цикличност, в която сте от доста дълго време, да преразгледате и да погледнете мащабно цялата ситуация около вас, да разберете, че неслучващите неща в живота ви са, за да могат да ви научат на дадени уроци, които вие от доста дълго време не можете да ги осъзнаете. Време е да потеглите напред към един нов живот, да пуснете старото, да спрете да се връщате назад към миналото и да разберете, че сте изчерпани емоционално, физически, психически и това не е нужно нито на вас, нито на отсрещната страна. Време е да сложите край на ситуация, хора, обстоятелства във вашия живот, които някак се ви държат като закачени и не може да продължите напред. За Зодия Водолей тази седмица така ще имат посещение в дадена институция, ще имат мисли, които по някакъв начин се отразяват на здравето ви. Това са мисли негативни, мисли, които по някакъв начин нещо преживяно във вашия живот дава отражение и към сегашния момент и вие се страхувате дали това няма да се повтори. За Зодия Водолей на фокус ще бъде мъж, който е със силна воля или над. Това е мъж, който по някакъв начин ще се прояви, ще застане така с своята позиция. Мъж, който по някакъв начин иска да доминира над вас. Очаква ви успех в бизнеса, нещо ново, което да реализирате, знания, които да получите или да приложите на хора от срещната страна и изобщо така обучение, вземане и даване на знания. За Зодия Риби предстои да преминете през изпитание, което ще бъде съдбоносно наредено, някаква промяна. Това изпитание ще е свързано с цел да си научите урока и да приемете промяната във вашия живот. Промяна, която ще е свързана определено с нещо, свързано с работата ви, с приятелския ви кръг, с семейството, с местоживеенето ви. Това ще е промяна, която ще бъде взета мигновенно, така
импулсивно, ентусиазирано и после дори може да съжалявате за това нещо, но важното е на момента да го направите. Предстоят неизбежни промени в вашия живот. Вселената достатъчно дълго време назад ви даде да поемете инициативата и сами да го извършите, но след като не го правите, нали, не се получават нещата, съответно и за това ще настъпат тези промени. Това може да е прекратяване на брак, започване на нещо ново, работа, отношения и прочие. Сега ще изтегля карта кристал. Кой кристал е подходящ за всяка зодия, за да може да се обърнете към магията на кристалите, на природата и изобщо с цел да променят живота ви. За зодия Овен, кристала, който е подходящ за седмица от 28 до 3 септември, е опушен кварц, спокойствие и медитация. Силен кристал, който има способността да поема негативната енергия от аурата ни и да я пренася в дебрите на земята, за да ни освободи от нея. С опушен кварц можем да медитираме, хармонизирайки ума и духа си, докато разширяваме съзнанието си. След натоварен ден и когато се чувстваме отдалечени от духовния си път, опушения кварц ни успокоява, зареждайки ни с търпение и магия. Зодия Телец. Зодия Телец е интуиция, успех и късмет с нефрит. Късмет, камък, известен с това, че привлича богатство и успех, свързва се с чистота и мъдростта, носи ни просперитет, добри поличби и печалби. С негова подкрепа опозначаваме и осъзнаваме това, което наистина искаме, за да привлечем успех, който заслужаваме. Нефрита камък, който може да привлече богатство и парите за зодия Телец тази седмица. За зодия Близнаци, лунен камък, интуиция, женска сила и лунна магия. Както подсказва името му, този камък носи силата на луната. Със своята мистериозна магия той ни свързва с дълбоките тайни на живота и истините, които се крият отвъд реалността. С него се потапяме в подсъзнанието си и се отваряме за божествени знания. Помага ни в моменти, когато емоциите ни наделяват и се нуждаем от връзка с вътрешното си аз. Зодия Рак. Лепидолит. Спокойствие, стабилност и хармония. Лепидолит носи търпение, баланс в нашия живот, известен като един от най-успокояващите хармонизиращи кристали, помага при безпокойство и състояние на тъга, действа положително при високи нива на стрес, напрежение и признаци на депресия. С него имаме увереността да приемем себе си, да посрещнем спокойствие в сърцето си, да справим всички трудности. Зодия Лъв. Зодия Лъв. Амазонит. Искрено вдъхновение и енергиен поток. Минерал, който ни вдъхва кураж, носейки го със себе си. Не се страхуваме да бъдем искрени със себе си и другите. Енергията му подпомага гърлената чакра, което го прави задължителен за хора, които водят ежедневна комуникация в личен и професионален план. Ако носим амазонит със себе си, той ще ни дарява с неспирен прилив на вдъхновение и увереност. Зодия Дева. Родонит. Граници и освобождаване. Кристал, уловил в себе си мистични способности, вдъхващи ни кураж, мъдрост и сила. Помага да върнем увереността и силата си след наранени чувства или разбито сърце. Изпълва сърдечната ни чакра със светлина и надежда, лекува ни и помага да освободим от тревогата и болката. Зодия Везник. Ризопрас. Любов към себе си и прошка. С този камък успокояваме вътрешното си аз и лекуваме емоционалните си травми. Неговата сила се крие в това, че подпомага за нашето усъвършенстване, обичта към себе си, лекува сърцето ни, помага да го отворим за нови чувства. Когато го държим край себе си или носим като бижу, позволяваме на енергията му да ни лекува и зарежда с положителни чувства. Тюркоаз е за зодия Скорпион, мъдрост и цялост. Древен полускъпоценен камък, известен със своята свята, защитаваща и лекуваща сила. С негова подкрепа живеем съобразно с природата, свързани с нейните цикли и магия. Помага ни да се свържем с наследствената си мъдрост, да черпим сили от прадедите си и да усилим магическите си способности. Тюркоазът е мощен талисман за защита, с който вървим смело, уверено напред. Зодия Стрелец. Рубин. Мотивация и спокойствие. Рубинът е камък, който е свързан с страстта и насладата от живота, свърза се с сърцето и ни позволява да се осветим на това, което го изпълва с щастие, подкрепя всяка форма на любов, засилвайки взаимоотношенията между хората, позволявайки нови нива на близост и отдаденост, защитава ни от негативни влияния, прогонва кошмари и ни пази от психологически атаки. Зодия Козирог. Зодия Козирог е Хризокола. Женска сила, грация и интуиция. Камък привличаш и зареждаш женска божествена енергия, способен е да събуди висшата женска сила, край него излъчваме грация, мъдрост и сила. С него подкрепа сме заобиколени от спокойствие, интуицията ни е засилена, а усещането на изолираност отминава. Зодия Водолей. Шунгит. Защита и пречистване. Черният шунгит ни защитава и помага по време на ритуали и медитация, неутрализира енергията около нас и така ние не приемаме
Влияние в аурата и организма си. При допир с вода е токсичен, така че не бива да се мокри или потапя във вода, но можем да го включим в своята колекция от кристали, за да се възползваме от неговата сила. Зодия Риби, молдовит, защита и мистика и лечение, мистичен минерал, образувал се от сблъсъка на метеорит с нашата планета преди 14 милиона години. Има изключително силна енергия и сред най-добрите камъни за защита от негативно влияние. Силата му го прави подходяща за пречистване на енергията в цялото тяло. Помага също стреси, безпокойствие, безсъние и депресивни състояния. С него сме търпеливи, толерантни и изпълнени с добри мисли. Мили приятели, това е тароподредбата за седмицата от 28 август до 3 септември. Благодаря ви, че избрахте мен да предам таропосланията на картите за вас. Успешна нова седмица! Пречистете себе си, аурата си, пространство, запалете си Пало Санто, Свеж, Тамян. Пречистете всичко около вас и кристалите си на пълнолуние на 31 август. Желая ви магична седмица!